игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Айде, потегляме! Чакай, чакай, аз и Васил потеглям, па вие ако искате. Абе, чакайте малко, чу... бе, чакайте да дадеме старт, бе. Абе, е? Старта вече е активиран! Да, не стига, че ви чаках един час. Старт е активиран! Вас е спри! Кой го гони полицията? Мене! Тъпи си, човек, изпявай от полицията, бе! Дайте нагоре, избави ги! Дайте, почваме газ! Добре. Избави, аре, почваме. На къде е пътя? Налево, надесно? Давай, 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 на къде е? Надесно! Давай, да. Аз ще водаме, пай се! Пай се, горът ме полицайте, така ли вече? Правя... Ама мръдни, бе! Абе, стига да ме бутах ни в канавката, те! Зати, пай се! Пах, ти го вас, човек! За кого бъкните? Добете, направи. Още преди му бех съжив с Тики, ба. Занимай. Това са на къде тръгна, бе, дебиле? На тука е. А, не на тука. Не на тука. В момента правим погрешен завой. Погрешен завой, сега като взема лимузината, ще ви кажа един погрешен завой. Злати, изчакай, бе, брат. Ей, ляле, фърляш мазга, бе. Злати, много стъп, бе, чести хам. Бе, сарало, бе. Или Злати, ти хвърляш кал назад, бе. Злати, защо не караш по пътя по дяло, али? Абе, тук че гетата слиза за кралият. Копелета! Копелета, идвам! Watch out! На къде тръгнаме, Виляна, объркаме, бе? Как че сме объркали? Да, бе. Опа, тук нещо тунел. Объркаме, бе, тера тук. А, на долната пътека трябва сме. Абе, нещо се гърми тук, бе. Пай се, бе. Това се да не те гонят и хеликоптери, бе. Не, бе. Лево Shadow Hex, слушай. Копа земята. О, защо ме путаш, бе? Има дърво. Сзади, идиот ли си? Пама, аз не мога! Злати! Илянка, бути ме. Помогнем се на ракета. Къде е коса? Не, бе. Много... Ще възрива всички там, бе. Ти сидеш ли, бе? Инвалид. Идам много ясно. Това ще изчакам Крис. Ще ме ще запали, ей. Ще се наложи мен да изчакате малко, много малко. Ще се наложи някой да ми помогне малко. Крис, вземи някоя бърза, която ще ми... Аааа, Злати! Злати! Трябва ли да минава през... Само съм видял някой да е сложил... Кой хвърля мините? Ауу! Трябва да минава през... Не мога да мине, бе! Помощ! Трябва да минава през някакъв тунел, бе! Тук има мина! Кой хвърля от тези мини? Вишки! Злати, бута има! Ужас! Гледам вас е, оти ме бутиш, идиоте! Вие сте пълни нубове, честни кам. Ще насъпва минат. Крис, какво направи ти, бе? Абе, тази мина не гърби, бе, я минах вече през сега, това не е мина. Абе, абе, Златко ми хвърли бомба, човек. Ама зареби. Така, бе, Крис. Падам, това е това, бе, това мига, бе, копеле! Това ме ще имате тъпия челендж, не мога си скачи, бе, още от началото. Гледай къде е залагал бомба, аз ти го виждам, майко. Виж го къде е залагал бомби! Ужас! Васе, ти идиот ли си? Ти как можеш такъв, бе? Злати, ти настъпи, ти настъпи и това, бе, човек. Не, Васе, ме там мина. Не, аз я здравих тази на земята, защото не гърми. Не, пука. Кво става, бе? Иляре, бути ме, бе! Злати се... ТАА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 А Ей, сега ще възстреля на всичките, бе, ей! Не знам, господ, бог ли си, къв си? Не, как не го оцелих това? Бум! Майко, а ей, това е, това е... Това е, майко... Това е, това е... Чекайте! Фарете и лянката, измъква се! Къде е Миляна, ти не мога пидеш? Аааа, измъква се тръпането! Не, бе, Злати! Тук кара между борчетата, брат. Сега отивам, взимам някаква... Опа! Това е Крис? Опа! Хъээ! Това ракета ме застрелят! Помощто! Какъв негът! Прожива ми ракетите, аз се битвам разстрелям. Човек, аз карам в някаква пресъкнала... Това е много хубав челендж, бе! Направо уникум! Това е Лянката го измисли този челендж. А, аз го измислих с лимузините! И у Лянката бау емпи! С лимузините ще да стане! Взимайте лимузините! Е, какви лимузини, бе? Нямам лимузина вече. В мен какво ми интересува, че нямаш? То и аз нямам. Еее!
Вазе, ти умираш. Кой ме стреля, бе? Сега че ме стреля с такова, сега че ме стреля с... А, не стреляйте! Аз съм взел лимузината. Ще кача 2-3 човека и готово. Ей! Наредаме Крис за ова човек. Васе! Мишка такава. Чухте ли, бе? Спрете се, стреляте. Много кръв си, бе, Васе. Почти фул. Ето стрелям с... Е, чак, бе! Не, бе! Виж го, е, виж го, е. Шо, бе, Иляне? Спрете се, стреляте. Ако правиме нещо да правиме, ако не... Шо, че правиме? Оно не сме безколи. Покарвам лимузината. Ще се качите в нея, е готово. Е, шо? Окей. Ти ли, че ни горе ще скочим с нея, е готово. И всичките пускат парашути и... Лайка, бос. Добре. Само ако знам откъде да мина. Това хубаво ще. Аде, Билане, къде си? Някъде из гората. И аз съм тука, да знаеш, че трябва да дойдеш да ме вземеш. Ама, изкачи се малко. Нидей! Малко е потрошена тази лимузина, не знам на кой е. Всички прозорци са изчупени. Кой е това? Това е вас, качи се. Айде, качи се, че не мога да потегля после. Еба се ти... Васе получи удара зад на седалка. Васе, рако те, да рако те. Чакай, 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 Иляне, Иляне, чакай ме, чакай ме, Иляне, Иляне, чакай. Аз много съм далеч, изчакайте ме. Няма. Васе, не ме убива, бе. Още един път някой, ако направи нещо, аз директно ли имам. Злати, ела отзад да си правим садо мазо. Аз Крис идва. Добре. Ева така. Ема, къде сте? Идваш ли? Слади, спри да стреляш, бе! Кой стреляш? Аз стрелям, бе! Стрелям аз, бе, идиоти си! Точно ти стреляш! Василев, спри да стреляш! Как че стрелям аз, бе, гледай аз къде съм? Аз казвам на Васил. То вече изгря слънцето ви, докато... Давай! Аз... Виж лимузината каква е бърза. Ами, да. Злати, къде си, бе? Де, ме, бе? Не те пишам нещо. Виж го, кой ще направи сега? Дай капак! Гле, запали ме някой от вас и Мусия да се тръгваме надолу, качи се. Лазе, че си прави отзаде. Ева зад тук, ева! На! На! Злати, няма какво направи? На! Много тежите, бе, на! 100 кило. На, черния, черния, дай! А така, о, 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 о. Давай газ! Дай, дай газ! Препетахме си ръцете! Може и някой да слезе да бута след малко. Мое! Лазе? Ready, set, go! О, как ще взимам завоите с тази лимузина, просто... Спрете на стрелята, бе! Не, това е живо! Огън! Спрете, бе, ще запалите кола! Fire in a hole! Fire in a hole! Ева си... Спрете, бе, тъпи ли сте, бе! Ева си идиот! Запалите кола, бе! Умири ли сте, бе! What the fuck, dude? Крис, Крис! Е, вие сте! Аз сливам! Писави от Бокуца! Има първо следки за уреда, къде сте? Кой веткаше тея такива за... Крис! Тос пък! Крис меткаше огъра! Не съм мак, не съм ги веткал аз! Ааа, героя ми! Къде си, бе? Е, пасе ги мазе! Къде си? Къде си? Героя ми, пада! Чакай, мамо! Ей! Идиот! Дири, откъде ме стреля на тоя Криз? Я ви ме тук нещо какво има. Дома уби смеш. Няма го докарай. Ай, докарай хеликоптера. Чули ме? Що, да докарам хеликоптер? Докарай хеликоптера, ама не, ние ще трябва да го вземем. Злати, къде си бе, горило? Що да докарам? Нищо не може да докажеш тази скапа. Как че не мога, бе, сега че викнем кола и че отидем. Кой си мисли, че е толкова добър снайперист, бе? Е, долу градо е. Долу градо е. Падам! Тук че ми докарате някъде кола. Какво? Еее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 еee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 
You can bring, I can bring right now. То сме много далеч, бе. Не бе, Крис, стой! В града, човек. Ако може, нека, ако може да... Аз ще отида да го взема, бе. Аз мога да викна хеликоптера. Аз имам Брус Ли в това. Спри да ме стреляш, бе, Крис. Бе, аз опитвам, Милана, кажем, опитвам се да таковам.
Аз се чудиш да стреляш. Абе, искате ли да се викна танк? Аз имам танк. Викни го, айде. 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 Толкова бързо е, Крис. Супер екстра. Ти с танка, аз с хеликоптера. Не, не, всичко се качим в танка. Добре, айде, викай го. Злати! Шо, бе? Как бе танка за един човек, бе? Вие ма умни ли сте, 100 човека се качва? Не, а, ти така си мислиш просто. Не за един човек, за много човека е. За много е. Е как... 300 поне. Чакай. Да, бе. А, ти трябваше да качите отгоре на танка, бе. Танка ми е там, бе. Крис, как си толкова бързо, бе, смешен? Еми, ползвам хак, бе, човек. Мале клопна хак. Лео, как спринтира това? Крис, чакаме малко, бе, чакай малко. Не чакам никой. Чуваш, бе, Крис? Оти да те чакам, кажем. Да си погаме един трик. Да, да ми кажеш трик на опиш. Маска като пълен бокук надолу. Канавка. За какво му убил, бе? И бе само се беше отгрива, беше подготвил бомбит. Бомбит. Бри, бе, вас. Виж на пътя. Ева, бе. Ева, себе метка с бомби. Аз ще мога да ти взема това хеликоптера. Не знам. Кобеле, пребих се, кобеле! Летище. Ева тука. Ева, майната ти! За какво же имаш хеликоптер, бе, човек, бе? Кобеле! Добре ми, умри! Ами ето аз... Танка ми е там, взимам го и тръгваме. Добре, къде ти е танка, че не го виждам нещо? Това се постоянно ме отдалечава от целта. Да, да, аз те доближих, къде, къде? Що си доближил, бе, смешен. Танка. От кота, бе, мършо. Това бе, те решо да е правим кеф за нас. Чакай. Злати, подай ми ръка, боклук! Ох, ох, не бе, ютуб! Ами дай ли една кола, бе, ей ваше. Аааа, децата ми, копале. Усети ли ритни? Аааа, бъбръците ми. Е, къде ми спрати? И сега ви носи танка, е, кой е там долу? Е, изчакай, бе, изчакай, бе, кой е там, бе? Копале. Си, бе, вас. Злати, на кое летише ти е това, бе, човек? Майко. Града? Кое летише там, там долу при... пристанеш? Кое летише, бе, човек? Бе, отдолу! Да! Аааа! Напаса го! Напаса го би! Не, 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 не! Танка е! Човек! Абе, сега едвам с танка ми! Напаса да го би! Напаса да го би! Ема ти ретарда! Бау! Идвам! Добре, никой не те чака! Само ми кажи, Злати, къде ти е танка по дяволите? Аааа, хеликоптера! Ей, ей, майка ви дема! А, Злати! Как да ти кажем, човек, долу града е? Спри се! На кое летище има 150 летища за хеликоптер? Това се е идиот, а, или... Е, това, кажи го. Крис е идиот. Как да стигнем изобщо, като он ме стреля, идиот? Не бе! Е, бати копелето! Аре, кажи ти са в танка, е. Как да се качвам, бе, идиот? Ми, еф, как? Севвик. Или джи там. Не знам, те качва се, бе. Деба, твоята мама, деба. Къде избега това, бе? Злати! Чакай, ох, Крис. Паднах. Чакай, отидем да вземем хеликоптер. Аз ще взема една спешъл кола. Крачка. Качи се в танка, човек. Къде е сега, бе, Крис? А, хора, казах ви, че на 100 000 абоната ще се покажа. This is my bad boy! И ще разберете най-накрая кой си. А, всеки те знае. Не, е верно. То няма гаранция, че... Е, не бе, не бе, не бе, не бе. Гледай, гледай, Крис, гледай какво прави, а? А, а, а. Злати! Ела да ти показва нещо. Не бе, не бе, не бе, не бе. Не. Злати! О-о. Айде, аз съм тука. Некой стреля, идиот. И за 100 000 абоната съм измислил брутален гивауей, който... Къде си, къде си, Иран? Злати, ела се качвай в мене! Идвай се качвай при мене! Абе... Не, къде си да те вземем? Аз си като се удреш... Ужас! Тренал съм летището, човек. Обърнеш ти танка. Кое летище, бе? Злати, може да ме вземеш? Това е селското. Може ли да ме вдигнеш? Пусти... Аз съм там, бе. Иране, човек... Какво, бе? Пути да ти кажем, че не е една там, бе. Аз колко пъти да те питам къде се намира? Аз знам, че не е тук, обаче тук има и други хеликоптери такива. Не виж, че на къде тичам за Бога. Гейте!
Майко! Изчакай ме там. Това не стана като хората. Къде ти изчакаме? Ти аз знаеш къде си? Къде си? Мачкай! Кой знаеш ме? Аз съм най-голямото чудовище на света. Откъде? Али ти казах, че съм го пиквал? Кой си направил? Каза, че ти е на града, бе, човек. Да хостам ли нещо? Абе, ей, хора! Иляне! Това се лопа попа. Иляне, спих се, бе, човек, бе. Иляне, да хостам ли нещо? Не. Остана, бе! Топа, умре. Иляне? Да. Спри на едно место, бе, човек. Окей, след една секунда. Чак, аз ще газа на хората, нивите след малко. Стой. What? Кво е това тука, жълтото? What? Някакъв адвърстър имот. На хората нивите! Сука, блиет! Идете нахуй! Иляне, чакай, бе. Чакам те да кацаш на летището. Какво летище, бе, от тука, бе? Добра, да. Няма да разгледаме тук какво има, че тука не сме били. Няма да видим. Ууу, жена тича, добре, тичай, жено, тичай. Качваш ли си, бе? А? Аре, качвай се. Гледа долу лепи бомби. Тук имаме лостове, глупости. Всичко е под контрол. Да се застраховаме. Не, бе! Това е яко. Има бомба на хеликоптера, не забравяй. Чуваш ли, бе? Назадна! Само смей! Как да направя сесия, ако идеш в синглплеер и след това цъкаш на Invite Only Session. Вие къде сте вас, бе? Аз съм на плажа. Ама, айде съберете се на едно место, ние идваме с хеликоптера да вземем. Добре, идвам. Вас къде си е, пич? Ела, те на плажа, айде. Добре, защо не може да ми се отмаркира това? Чай, ще бутам такова. Не знам защо. Ой, Рарио, пак че... Бутам ги! А, what? Да, бе, да, не мога да бутна палатка, не стига, бе, ти баш се. В момента на челяк ли си тръгнал да си това скачиш? Това е нереално! Не. Ти имам къде плажа, нали? Да, бе, да ги вземем. Че да отбележи нещо. Защото аз съм на плажа. Абе, това дали ще е твърде дълбоко за мен. Васи, къде си? Чакай. Аз идвам. Па ти си идвай. Ужас. Така. Това ще е твърде дълбоко. При вас. Това ще е твърде дълбоко за тази тратайка. Не, отказвам се. Твърде дълбоко. Край колата ми! Не! Не угасвай, жено! Браво. Изгарах се къла. Абе, злати, снижавай се, какво правиш? Айде, качвайте се в хеликоптер сега. Не, бе, злати, не стреляй, бе, човек! Айде, качвайте се. Ей, го, се. Внимавай да не се си виждам. Злати, внимавай! Злати, внимавай, че. Ама, се опита да кацай върху мене, бе. Нема такова нещо. А, нема. Изобщо. Лео, той ще е тъп. Той иска да ни убие нещо. Внимавай, защото... Ще го запали тебе, човек. Те запаляха, ма стига, човек. Айде. Айде сега на къде те имаме? На чилят. Играем по нече... Стой, паднах! Стой, паднах! Е, Васе. За кого падна, че? Още малко ще ви почакам и ще задействам бомбата. Не, колата ми! Качи се! Аре, Вас. Не щастик. Аре, бе, Злати, злите, качи се на чилята, дявайте. Абе, нещо ме е страх, Злати като кара. Спокойно, само малко са ми копчета да прецам. Ао, това са тия потаналците ли, бе? Ау! Издигай се нагоре, издигай се! Спокойно, бе, не ми казвай как. Абе, ние колко състезания играхме? Две? Да. Две. Злате, имаш на колектурата едно копче. Помиш там и издигаш хеликоптера. Дигай въртолета. Кое куп? Въртолета. Злати, само внимавай в скалите, човек. Да, къде си запътил, не знам. Спокойно, бе. Обаче... Обаче така като... Къде ли да видите лупик?
Не. Стига. Давай, давай, Димитри, давай, Димитри. Да го направим, баба се. Не, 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 не. Давай, Димитри. Давай 360 ноускоп, прави. Давай напред, е. Аре, за те. Погода са, че убих го. Не бе, идиот си го. Чакай, чакай, я се дига нагоре колкото можеш, по-на високо и изкачваме. Не бе, не, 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 не. Чакай първо да направим лупинг, ако тръгнем, ако нещо стане лошо. И изобщо възможно ли е лупинг? Не, май! Не, Злати, май възможно. Тъпри си, бе. Не е възможно, бе. Давай, приземявай се, приземявай се. Айде, приземявай се. Flying with players плюс 200 RP. Заради вас дигам левели тука. По-меко, бе, и... Абе, кой ще та чака тебе, бе? Сега време е да запазна самолета. Бягайте, бягайте. Ног, бе, не, бе! 3, 2, 1... Уах, Акбар! Ди ви изчезна, бе? Аз го гръмнах. Изчезна. Елате! Елате са, елате, аз ще ви кажа откъде елате. Откъде? Откъде? Аз се сетих вече. Нинджако! Тук като някакви терористи сме. Чакайте малко, Лили, аз скочих. Откъде бе? Кунтер терорист Уин. Какво стана бе? Изчакаме бе, Васе. Са, гледайте, стойте! Гледайте и се учете от прото. Гледайте са как. Чакайте, чакайте, аз ще изпадна от скалата. Гледайте как се застава. Чакайте ме всички едновременно да скочим. Чакай, чакай, чакай. Как се качихте? Зад мен ли сте? Къде, къде? Готови сме. Не бе! Аз не съм готов, е, лъвци! Набих чуш на вас, е. Идиот такъв! Опитах се да си пробирам, чувай. Помощ! Кой си смърт? Помощ! Айде, аз се ударих от скалите. Моля да вас стрелям, бе. Не. Е, вас се стига цигански номера, бе. Кой преде това пред мене? Бжу, педали! Ема тука не писва парашута. Не по мое, бе! Не по мое, Васе! Ооо, кюте! Ааа! Той ми цели, бе! Не! Айде! Не! Това, ако не е Златко... На неко... Панчуга... Бай му спуках парашута. Защо всички сме с такива парашути? Защото сме гел, бе. Може ме обясните нещо. Е, не ме стреляте, аз не би стрелам. Кой те слуша по тебе? Добре, сега шо да правим тук? Не бе, картоф, не бе! Злати, ти къде си, бе, човек? Какво направи ти, бе? Епа, шо? Ох, Крис! Дай се да ударим Крис, нали тахма. Не, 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 не. Е, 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 Крис. Крис, Крис! Кюфтето се разби, кюфтето се разби. О, не! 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 Папак. Айде за долу миле, долу миле, долу миле, давай. Е, бавен пи. А, да го се настроя... Абе, как бе? Кирче стайл, дабл кил, изи. Само ви кажа, че ние имам още 20 минути да хостна едно състезание. Абе, аре, почваме и нещо. Почваме. LTS, нека.